Имате ли курс, който е подходящ за интрадей трейдери, за хора, които търгуват само с проп фирми и трябва да затварят позициите си на края на седмицата, ако нямате, мислите ли да направите? Това е всеобщо заблуждение, че фъндед акаунтите са нещо различно от действителния свят. Правилата на фъндед акаунтите, това всяко предаване повтаряме едно и също, опасявам се, че отекчаваме много хора вече, са направени по начина, по който ние търгувахме в банките на времето. Ние бяхме задължени да затваряме в петък вечерта. И за това и вие сте длъжни да затваряте в петък вечерта. Това е по тъпата елементарна проста причина, запомнете я веднъж за винаги, че търгувате с чужд капитал. Аз, бивайки трейдър на Мерил Линч преди еди колко си години, съм търгувал с капитала на Мерил Линч. Те си пазят техния капитал, оттам мъни менеджмента става зловещо строг и стриктен и оттам едно от правилата е да затвориш петък вечерта, защото сълта е деля са големите гапове, сълта е деля летят ракети, войни, чуди си, не се знае с какъв гап ще отвориш в понеделник. При вас е абсолютно същото. Вие търгувате с нашия капитал. Ние трябва да си предпазиме нашия капитал. Въпросът ви беше дали имаме специален курс за това. Не, нямаме специален курс за това, но в нашите курсове, които са записани преди не знам си колко години, не сме правили нищо ново, защото не ни е предмет на дейност. Нещата, на които ви учиме в тези курсове, те са валидни и за фъндед акаунтите, и за нормалните акаунти. В фъндед акаунтите няма нищо различно от законите и правилата в трейдинга в света.